Хей, здравейте, банда! Както знаете, когато аз знам нещо, когато то е обикновено масов проблем и се среща при доста модели, гледам да споделям тези знания, за да може както вие, нашите клиенти или клиентите на други сервизи, хората, които следят това, което правим, или пък от другата страна въпросните сервизи да знаят за какво става въпрос, да не се учите първа на автомобилите и това да е един по-лесен процес. Днес обръщам внимание в този бърз епизод на антената тип акулка, която седи отгоре на покрива и отговаря както за навигацията, така за телефона, ако се ползва в автомобила, така и за печката. Тази антена е мултифункционална, има различни функции, какво се случва с нея и от какво доста често страдат моделите A4, A5, A6, A7, A8 и Q-сериите. И някакъв ще каже, то не останаха модели. Всъщност има модели, които не страдат от тези проблеми, модели, които използват различен тип на антената. Това, което се случва е, че някои от нейните сектори са с живачен принцип и малко или много това, което се случва е, че този живак с времето просто си изтича на някъде. И антената спира да функционира, или по-точно спира да функционира един от така доста важните и доста често използвани сектори на антената, а именно за навигацията. Сектора за навигацията спира да работи и оттам вече, когато искате да видите къде се намирате или пък да използвате навигацията, тя обикновено се локализира някъде в пространството и не знае къде се намира автомобила. Това се случва от ето тази антена и сега ще покажа каква е пък и грешната практика и каква е масовата грешка, която се допуска при смяната на тази антена, която води пък до други проблеми. Тоест решаваме един проблем, за да създадем друг. Така, обръщаме. Така, ето тук имаме старата антена, която сме свалили вече от автомобила. Имаме и нова антена. Новата антена идва без цвят. По принцип, тук вече тя е минала през боя. Така, каква е разликата? Разликата е първо, че новата антена е подобрена и производителът, който я прави, вече е друг. Виждаме, старата антена е с номер завършващ на F, новата антена е AE номер. Масово това, което наблюдаваме като грешка и като оплаквания на клиентите в последствие е, че някои сервизи, за да не бойдисват антената, си казват, ами то си имаме вече бойдисана част, ще ползваме нея, само ще поръчаме нова антена и развиват ето от тези малки крепежи. Съответно махат долната част и остава само корпуса отгоре, който вече е бойдисан. Прехвърлят го върху новата антена, стягат без изобщо да предвиждат това, че вътре има едно уплътнение, което когато веднъж се отвори, реално погледнато то е за еднократна употреба и няма как да го затворим в последствие. Второто нещо, което виждаме масово, е свързано с планката, която е отдолу. Ето тук имаме една планка, която се стяга на определени нютони, т.е. стягаме болта и той прибира планката определено колкото трябва към самия таван, така че да не тече антената през тавана. Така, когато се стегне, планката придобива ето този вид. Доста често срещаме грешката, че с новата антена се слага старата планка.
И реално погледнато, тук остава хълбина, от която с времето почва да тече. Ако все пак това се спази и се сложи новата планка и е сменен само корпуса, отново се създава една предпоставка за теч и наблюдаваме теч и пълнене на багажници или купета с вода. Това са най-често срещаните проблеми с тези антени. Моля ви, не допускайте тези грешки. Не се опитвайте да спестите едно бодисване на така антена. Не е чак толкова скъпо, така че не пренебрегвайте дребните камъчета, защото обикновено те са онази малка причина, която винаги спъва нашия тир и е причина да се връщат коли към нас, да има рекламации, да има недоволни клиенти и всичко от добре познатия процес по рекламацията. Привет на всички и до нови срещи. Надявам се, че това видео е било полезно за вас. Ако е така, споделете го с приятели, споделете го с хора, които притежават някоя от изброените платформи. Нека повече хора да са запознати с проблемите, нека повече хора да знаят за какво става въпрос, нека повече собственици да знаят какво да изискват от сервизите, които поддържат техните автомобили. Сподели, харесай, коментирай и до нови срещи, приятели!